Текно се връщам от пазар и искам да ви покажа какво си купих. Вие ще ми кажете дали ви харесва в коментари или не. Окей. Така. Купих си Palo Santo. No comment. If you know, you know. Така, следващото нещо, което си купих са тези две маски корейско чудо. Значи рекламирам ги на абсолютно всички, които имат проблемна кожа като моята или нямат проблеми. Маските са супер, спиш с тях. Да, и аз се чудих как ще спа с тях, но повярвайте ми, спиш с тях. Много са добри. Така, има ги Боже, аз тук ги купих от Хебе, а в България ги има в Лили и другото и в DM. Даже в DM е по-вероятно да ги намерите. Кажете, че аз ви пращам. Не. Готови ли сте? Това е най-якото. Та-да! Тези мега яки обици от Локха си купих. И сега ще ги съчетая с два аутфита. Искам да ми кажете. Значи много се притеснях, че ще приличам на... Да. Сега последното нещо, което си купих са такива потници от Sensei. Don't judge me. Сега не изглеждат много добре. Единия е XS, другия е XXS, защото не знам кой ще ми стане. И си купих и още един такъв. Такава блузка. Сега ще ги облека и ще ви покажа как седат. Айде! Значи, ето го първото съчетание. Много ми харесват. Ако се чуете с в коридора, защото такова гледалото е супер. Сега ще ви покажа второто. Другия вариант е тази. Ето го и един от белите потници, ще ги задържа и двата, защото стоят супер и с обиците е страхотно. Това е последното нещо, което ви показах. Мисля да го върна, защото ми е малко или ще го заменя за по-голям размер. Вие кажете в коментар, кое съчетание най-много ви харесва. Чао и до следващите видеа!